цели 4 промени за Живко Миланов. Спрямо домакинството на Арда, загубено с 0-2. Първия съдийски сигнал на Драгомир Драганов вече е факт. Аз съм Ясен Деянов и ще имам удоволствието да бъда ваша компания в следващите 90 минути. Е четвъртия кръг в F5 лига стартира ударно. Вчера в Югозапада, където Пирин спечели с 4-1 на ЦСКА 1948. Валежите от голове продължиха и днес в Овче купел, където Славия не без трудности успя да надделее с 3-2 над Берое. Ами да си пожелаем интересен, където е Здравко Димитров. Грешка в средата на терена, възможно сега за Левски Георги Миланов. Подаване към Здравко Димитров, продължава движението си напред Георги Миланов и получава топката в наказателното поле. След което търсеше с това подаване свой съотборник на близката града. Мартин Петков бе това. Топка, която обаче се спря в ръцете на Янко Георгиев. За първи път днес Георги Миланов и Борислав Цонев заедно като титуляри за Левски от първата минута. Вследствие на това напълно логично е да очакваме по глава. Футболистите на Левски също имаха такава възможност. Сега още една такава пред тях. Подаване на близката града. Изстрел с глава. Те устроми се на Мартин Петков. Точно така. Още веднъж обаче на Янко Георгиев. Така и не му се налага да се намесва. Днес излезе информация за националът на Северна Македония Гьоко Зайков, който според местните медии е пред преминаване в Левски, след като от вчера е свободен агент. Възможно сега обаче за Царско село. Васил Шопов. Резултатът е открит. Минутата е 28. Царско село излиза напред в резултата. И още едно потвърждение на това, за което бях започнал да ви говоря. Намеренията на стадионки искат да продължават да инкасират попадения. Ние гледаме още веднъж към начина, по който падна попадението. Получената топка от Димо Бакалов. Напълно необезпокояван Александър Александров успя да получи, комбинира с Лъчезар Балтанов, който нямаше нужда от повече от едно докосване, за да може тук много майсторски да намери Васил Шопов, който преодоля с изстрел по диагонала Николай Михайлов. Ситуация, в която Левски имаше, успя да превземе пространство тук. Здравко Димитров комбинира с Борислав Цонев, напълно обезпокояван вляво е Иван Горанов, който сега получава и може да центрира. Прави го подаване в наказателното поле. Изстрел към вратата на Янко Георгиев, който е неточен. А още веднъж, подобно на първото полувреме и в началните минути на втората част, най-чистото положение за домакините се открива пред Мартин Петков. Е, това бе едно добре изградено нападение в синьо. Начина, по който Здравко Димитров влезе навътре, увлече Александър Александров, оттам Борислав Цонев много умело се усети. Там с Георги Миланов, в крайна сметка обаче топката остава в притежание на домакините. Здравко Димитров, Александър Александров срещу него, възможност за Димитров да се надиграва един на един, много хитро подаване към Борислав Цонев, пас към Билалбари, който стреля, Янко Георгиев спасява. А за да бъдем до край честни, тук с изстрела си с глава Билалбари, така и не накара Янко Георгиев да се разтяга и да демонстрира своя рефлекс. Нещо, от което струва ми се, ще се убедим в следващото повторение. Иначе акцент тук върху движението на Борислав Цонев. Точният момент, в който Здравко Димитров изпрати топката на пътя на десетката на сините. И много доброто подаване с левия крак на плеймейкъра на Левски, което постави топката на главата на Билалбари. Буквално от една крачка се нужда. И месец октомври, който ще стартира с домакинство на Лудогорец. Изключително трудни двубои на хоризонта за хората на Живко Миланов. Ако въобще предстоят лесни за Левски, с оглед резултатите на сините, възможно за Левски да изравни. Това се случва. Минутата е 58. Автор на попадението е Борислав Цонев. И Левски обратно в този двубой. От началото на второто полувреме да реагира, да изравни резултата. Нещо, което до огромна степен дойде следствие на страхотното движение тук без топка на Георги Миланов.
Паса на Миланов към Мартин Петков. Начина по който продължи движението си до последно Георги Миланов. И макар опита му за... Не знам всичко това, защото в хода на своята кариера Олен Стеванович има двубой за много класни отбори, докато Левски вече повежда в резултата. Е, в първият момент Янко Георгиев се намеси. Във втората ситуация изстрела не бе точен. Е, от третия опит вече Мартин Петков бележи. А в 63-та в крайна сметка се умя да използва импулса на изравнителното попадение, за да излезе и напред в резултата. Как се стигна до този гол? Ами ключова роля тук за Борислав Цонев, след като получи топката от Иван Горанов със сетни усилия на санкалто на сезона. А Левски още веднъж атакува Борислав Цонев. Две опции пред него и Бюалбари и Патрик Габриел Галчев. Подаването му обаче бе от дето. Сега Патрик Габриел Галчев! В FBET Лига с екипа на сините. Попадин притеснен тук от Андриан Краев. Успя Андриан Краев да отнеме от Попадин чисто сам срещу Янко Георгиев. Технично копва топката. 3-1 за Левски. Някъде тук сините слагат точка на спора. И по всичко изглежда Живко Миланов и неговите футболисти ще се поздравят с първи три точки след началото на кампанията в FBET Лига. И макар и изстрадано, Левски ще поеме изключително важна свежа глътка въздух. Реабилитирайки се пред своите привърженици на свой терен за исторически Славия старт на сезона. След трите последователни поражения, така както Левски не бе започвал никога до сега в елита на българския футбол. Изключително технично отиграване от Андриан Краев. Агресия в отбрана. Начина по който успя да отнеме топката от Христо Попадин. Неминуемото вдигане на главата, за да погледне колко напред бе излязал Янко Георгиев. И техничното копване.